Когато в България изчезне автомобил, особено ако е на висш държавен или партиен кадър, той веднага се обявява за издирване и понякога се намира за 24 часа. Но изчезването на дете все още не се смята за криминално престъпление. Изглежда, че проблемът на стотиците родители на изчезнали деца и на всички, които потенциално са застрашени, продължава да бъде последна грижа на българските политици, устремени към Европа, но като че ли без своите деца. Разкъсван между отчаянието и надеждата, един български баща тръгна сам по света, за да търси изчезналото си преди повече от 2 години 8-годишно дете. Тодор Деянов припозна сина си на снимка с чудесата на дервишите, публикувана в английско списание. Просто не съм сънувал нищо тази нощ, но напоследък много често го сънувам съвестен. И сънувам, че сме заедно. Взехте ли му някакви дрежки, някакви любими предмети? Не. Не съм взел дрежки и предмети, защото по-важното е да си намеря детето, дрежки ще се купят от всякъде. Нека да си запази спокойствието и търпението и наистина да има късмет, колкото се може по-скоро да попадне на следа и именно Севестин да намери и да може да се върне с него. Вие вярвате ли, че той е там при дървишите? Вярвам. Вярвам, че това дете е той. Тръгвате с два варианта – песимистичен и оптимистичен. Не, няма песимистичен вариант, но това не означава, че непременно и точно сега ще си върна съвестен. Аз трябва да намеря при всички случаи обаче следи и на къде е. Най-оптимистичното е да се върна заедно с него, в което и вярвам. Когато бяха на аерогарата в Атина 12 часа имаше престой, пристигаха българи от Рим, от Израел, Щатите и в обратна посока. Оказва се, че всичките идваха при мен и ме познаваха. Включително едно семейство сърби от Босна също дойдоха и знаеха, че аз съм овой отец, кой тражи свой дечко. Не значи, оказва се само тук в България дирекция на полицията не знаят, че трябва да се търси съвестен. Когато тръгваше за Багдад, ти ми каза, че според теб няма песимистичен вариант. Защо обаче се върна без съвестин? Защото мистерията със снимката продължава. Изглежда съдбата наистина така я пожелала. Аз и съвестин да минем през всички перипети на неизвестността. За да разбере и цял един народ, защото драмата съвестин се разиграва пред очите наистина на всички българи. Колко сме жалки ние, електоралните родители и нашите деца в тази страна. Изчезне ли ви детето? Просто трябва да забравите, че някога сте имали дете. Още от България започнахме да издирваме източника, т.е. автора и оригиналните кадри, за да видим целият ръст на детето, за да видим кадър в друг положение, за да бъдем или абсолютно сигурни, че е съвестим, или ще се видят разликите, че не е съвестим. Уви, тук не успяхме нито чрез опитите на Външно министерство, чрез Foreign Office да получим някакви сведения, нито по журналистически опити и разследване. Самата редакция, която е публикувана. Тоест разбрахме, че това е иракски учен, физик, който обаче от няколко години пребивава в Аман, там има лаборатория, той донесъл материалите, не им е известно къде се намират в момента. Тръгвайки за Ирак, първата ми цел беше именно Аман. В Аман 2 седмици издирвахме тази лаборатория и оказа се, че там никога не е имало лаборатория към Аманския университет. Освен чрез официалните власти, Ирак е една много цивилизована, много отворена страна. Се срещахме с професори и доценти. Никой не беше чул, че към
университета или филиал съществува такава лаборатория, нито такъв учен. В Ирак, т.е. в Багдад, влязох на 23 декември. Там разговорите бяха на високо ниво. Иракските власти ме уверяваха, че има създадена специална комисия, че те ще наблюдават, те издирват, но до момента нямат резултат. Те вече са те очаквали там? Да, разбира се, че ме очакваха, че един месец и визата ми се бавеше тук. В Ирак е много така сложена обстановката, защото е тотално ембарго, 18 години военни действия, на иракчаните по закон е забранено да контактуват с чужденци, на самите посланици също не има разрешено контакти, освен чрез официалните власти. И ето защо аз трябваше сам на слух и да шара из Багдад. Багдад е един огромен град, няма нищо общо с нашите представи от приказките на Шехерезада. Дори и не прилича на ислямски град. По-скоро има улички, които приличат на варненските, на русинските. И със специфичната тяхна архитектура. Но е над 100 км дълъг, между 60-80 км широк, 5 милиона население. И аз трябваше да се справям в тази обстановка, защото явно, че полиците по цял свят си имат някакви техни си тертипи. Аз трябваше да се срещна директно с дървишите, директно да поставя въпроса и да разбереме ли съвестим в Багдад или е някое друго дете на снимката. Имах си някои така реплики, нали, които казвах, като, например, аз идвам отдалече от България, така, някои си ги бях заизостил, други си ги носех на едно листче, за да им ги прочита, като, например, Ана Осалту Минбаид, т.е. идвам отдалече, Мин България, от България. Хафад Аллах ибни, закрил Аллах сина ми. Айду тифли руджен, умолявам детето ми да бъде върнато и така нататък. По този начин се разбирах и вече по интуиция очаквах. Как посрещна Нова година? Нова година бях в посолството в Багдад, там дето всъщност е възникнала цивилизацията. Чувствах се много странно, никога не съм очаквал. А в същото време, нали, на хиляди километри от България, сред чужди хора, чужда държава. И сега си мислех, че съм на една прегръдка от Съвестин. Аз всъщност с тази надежда пътувах. И как намери пътя до дървишите? Знаете ли, сякаш съдбата ме заведе там. На 27 януари трябваше вече да се върна обратно. Визата ми изтичаше. Нито ми показаха дървиши, нито ми обясниха какво е такия. Нали, въпреки че настоявахме пред официалните власти, аз това исках да се срещна с дървиш, да остава поне на един дървиш, снимката, данните, за да разберат, че аз търся това дете. И ето, трябваше да си дойда пълен провал, нямаше да видя нито дървиш, нито какво е това такива местност, пещера или нещо друго. На 25 декември, аз понеже сам си шарих там из кварталите, така, и търсех тук, там, какво ще намеря. Просто 25 януари да се загубих и защото се загубих в посоката, която исках да върва към нашето посолство, да попаднах точно на дървишите по време, когато се молеха. Още в Аман бях събрал така сведения от иракчани, които са беженци, начинът по който те се молят, т.е. един барабанен ритъм, стоят на каре, надават определени там викове. И то е съдбата на 25 януари, когато вече си бях стегнал багажа за път, обратно в самата такива. Тогава за първ път се видях. Останах впечатлен, че те всъщност ме познаха и ме очакваха. На 26 отидох втори път. Нали, тогава те вече ми казаха, че познават детето. Всъщност, те ми го написаха, защото аз им казах, аз сега не разбирам, напишете ми го, ще ми го преведат в Сафара, т.е. посолството на българското. И те ми написаха, познаваме детето и семейството и къде живее. С това нещо на 27-ми
отидохме при властите на Ирак. Те бързо реагираха и към късния следобед на 27 отидохме в дома на детето, което те казваха, че то е на снимката. И какво стана в дома? Разпознали там Съвестин? Това беше един от най-инфарктните моменти, докато отида до дома. Се казвах си сега, Съвестини ще ми покажат или негов абсолютен двойник. Значи бях се подготвил с снимки, с родови белези, нали, с така нататък. Дали няма да се сбъркам от двойника, който ще видя, защото Съвестин никога не бих го сбъркал. И изведнъж ми довеждат едно дете, което даже ми напуши нервен смях, защото нямаше какво да разпознавам. То си е съвсем коренно различно дете. Тодор Деянов е може би единственият от друга раса и друга вяра, който е допуснат в текията на дервишите. За него те подготвят един невероятен спектакъл. И това може би е най-ужасният филм в живота на Тодор. Поне за сега. Дервишите Софи имат най-малко две цели. Първо, да го убедят, че при тях има едно единствено дете дервиш, което прилича на неговото, но е арабче. И второ, правят опит да го привлекат към своята вяра. Казваха ми, спомня си Тодор Деянов, че ако приема исляма и сектата им, те ще намерят сина ми. Всъщност при дервишите родителите нямат права над децата си. Децата са подвластни на шейха и трябва да изпълнят всичко, което той поиска, за да покажат, че Аллах е милостив към ислямската секта. Ето така започват церемонията с чудесата на дервишите. В началото ритмите са по-умерени, те постепенно се засилват. Първото чудо, което е показано на Тодор, е най-малкият дервиш, 3-годишно момченце. От тук започват големите изпитания за Тодор, които трябва да преживее в този един час. Набучване с шиш на бузката на малкото момченце е първото чудо, което ще види Тодор. Запазих пълно хладнокръвие. Може би бях единственият човек с пълно съзнание в това множество от изпаднали в транс хора. И всъщност се оглеждах дали от някъде все пак няма да науча още нещо за Съвестин. Ето го момченцето, което се твърди, че е на снимката, в която Тодор Деянов се припозна за своя Съвестин. В този момент и на него е набучена бузката му с шиш. Какво ли си мисли Тодор в този момент? Тодор седи преводач, който е кюрд, но му говори на сръбски в момента. Той му обяснява, че Тодор може да извади шиша от бузката на момченцето. Следващият номер е с огън.
показват на Тодор парцали напоени в бензин. Той се уверява, че това е така. Ритмите се засилват. Следващия номер е изяждане на луминесцентна лампа. Ето това е стъкло, което показват на Тодор. Наистина правеха тези чудеса пред мен, казва Тодор, но какво ли се случва след това с тези хора, не зная. Следващият дервиш Софи ще изяде около 30 браснарски нощчета пред Тодор. Вибрацията се засилва. Този номер е с една от най-отровните змии – черна мамба. Следващият дервиш показва на Тодор как може да глътне около 20 на 8 см стоманени пирони. Следващият номер също е с пробождане с шиш. Тодор се убеждава, че това наистина е така. Какво ли още има да види и да преживее тук сред дервишите? Ритмите се усилват. Вибрацията става непоносима в това помещение, което е строено по специален начин. Тодор отново ще има възможност да извади камите от главата на този дервиш. Първата излиза лесно. Втората също. Тук обаче има проблем. Тодор е помолен да седне веднага, за да не би да предизвика злите сили. Музиката се усилва, вибрациите зачестяват, трябва да се призоват добрите сили. Втори опит на Тодор. Не се получава.
добрите сили не помагат. Трети опит да се извади камата, неуспешен. Тук вече дервишите започват да се притесняват, че има нещо не наред. Четвърти опит, също неуспешен. Множеството изпада в екзалтация. Започват да призовават добрите духове чрез музика, танц. Но тази кама не излиза от главата на дервиша. От всичко това, което там видях и такова, даже на моменти си мисля, че по-добре да не е той там. Сигурно си помислиха, че аз им донесох злите духове, казва Тодор. Той също е помолен да призове добрите. Трудно е, жестоко е. Това е нашата съдба. Това е потенциалната съдба на всеки друг родител, ако му изчезне детето. България не е инкриминирана изчезването. Нашите изчезнали деца, ето това се установи, нямат никакви юридически статут. Дори когато родител като мен с помощта на толкова много хора тръгнат нещо да работи по една версия. Нашите деца нямат юридически статут. Тези хора там в Ирак можеха спокойно да кажат и за какво идваш. Почти нямаш доказателства, че изобщо твоето дете е изчезнало. Така е. Жалка картинка сме. На България и на българските политици не им трябва много. Достатъчна е истината само на един българин като Тодор Деянов. Защото преди да отидем в Европейския съюз или където и да е, трябва да намерим пътя към българските деца. Срамно е, че за един изчезнал автомобил, особено ако е на висш кадър, в България се полагат гигантски усилия за издирването му, а за едно изчезнало дете всички институции мълчат срамно.